друга кой ще Здравейте, има... зечета, аз съм Глитас и това е Pixel Mode. И Pixel тук Mode. ще кажа една Добре, битка. Сарти срещу Феников. Ето го Феников тук долу. Да, защото... Ваше, къде да знаете, че си загуби? Херогеймър. Мизерно. Стига да си му прекъсвал. Той изгуби мизерно и кой Аз би... изгубих първата битка, Да, защото няма останахме хубави 5 покемони. покемона. Защо по дяволите каза здравейте зетчета, ма както и да е. О, кой си спомня Чарзарта при мен? Голден ще бъде стреснал. Аре. Ай, мъква е Сарти. Ама ти не се обаждай. Не, те го виждал, загубил. Аре, бе. Абе. Следващата част е сама също е А, там. си ти, бе. Мяска И Сарчо вади Фларегон, ли се каже? Флайгон ни Флайгон, сега чака Феников да извади И Флайгон. той също вади Флайгон, неговия син, защото неговия е бил бос, така се каже. И И виждаш, вижте тук се как бият. летят. Вижте ги лечащите. Люм, бе. Не то бих. Не е честно. Това му хуморки ли са според вас или какво? Мухите цеце. Пикачу. Какъв Пикачу е човек? Пика. Това е Райчо, бе. О, Феников извади Райчо, значи се е досъл. И Райчо паднал извън А арената. той рачи нищо. Я, че ще умре. Чарзарда. Чарзард. Трябва да И си... Чарзард. Аз се взема любимия покемон. Неговия Чарзард, защото че нещо... Документиран. Да, ето му е любим покемон, най-добрият ми. Може да мъкнеш, защото е бил бос. Чарзарда трябва да пусна. Ооо. Ето го. Ето го Маро. Вижда, че го. Ама не то се. Не! Що цъкнах на това, бе? Оу, ес, бейби. Кой спечели? Аз убих го. Кой използва? Абе, мали с Драгонайто е. Гледайте, Що не Райчо убих? срещу Мухата Цеци. Мухата Цицели още жива ли е, бе? Умря. Вече не е между живи. Сега... Ката мухичка. О, Райхор. Неговия Опа, също. Райчо току-що замина. Той Райхор също е бос. Не. То си не е бог. Цвета му е друг. Какво го направя? Не знам. Стява едно на слънце. Или на луна. Също кой забиш, бе? Сенслаш. Защо не Аз знам? не виждам. В момента виждам газа на Дос... Сенслаш. Не, Райдън. Райхор. Тук то се изрази на земята. Чакаме да... Охо. Голден, но знаеш, че ми буташ покемона заради... Да, бе, нали знаеш? И заради това му взимаш кръв. Не му взима кръв. Не му взема кръв. Кой ще спечели най-напрегнатата битка на света? Димо срещу Сарти, кой е най-великият Дима покемон? По-точно, искам да те поправя, трябваше да кажеш Димо Оу, срещу Теодор. е! И да, О, който не току-що знае, Сарти загуби. мъкни, бе. И който не знае, Сарто се казва Теодор, тъй че трябваше да кажеш Димо срещу Теодор. Така? Съвсем е едно, е. И сега той пусна мък. И сега Току-що се Сарти гени загуби. 35 пъти. Сарто, с кой покемон си? Сега ще... Какво стана, бе? Що не? Сериозно. С кой Не покемон виждам на си? Сарто покемона. Понито. Това е... Колко ни е? Рапид даш. Рапидаш. Понито. Да. Лагна ми! Не. Как Аре, бе, Димо. Арбайтик и... Ой, лагна ми! Мълчи Лагна там, ти е. майката. Мойки, бе. И Никак Феников ти, бе, лагна Димо. хора. И аз паднах. Лагна и само двамата с Херогеймър се движим. Не, ти някак се движим просто. Да, защото са битка. И хора не могат да Сега го ценят. хората знаят, че тук ще остане дългата част от битката, понеже Фенеков ще си регени покемона 30. Да, хора, ако не беше то прост покемон, Феников ще го победил. Да, И аз виждате, щях то да са малко кръв. Феников е на червено, но вижте сега. Виждате ли? Той вече е на пълна кръв. На Загубил пълна, си. бе. Аха. Не напълна. На жълто, ако ни Да виждаш. сме цепи много мазно покемона. Защото е слаб. Само деца регенва кръв. Гледай. Това му Гледайте. Тук не са регенваш. И Мък победи по... Имаме победител, май. Не, още нямаме победител. Имам... Два Сега покемона. вижте, че на Сарчо покемона или Райхор на Мун не е седял на слънце или на луна. Не мога да предпочетем, не сме синоптици. Да, добре. На Както какво изглежда, ще стоя повече в пещерата. Точно. Айде стига, ще ми убиеш покемона. Уби го. Само искам да кажа Сарти и Феников, че ето тук може да има електрически атаки. Кой бе? Ето Райхор може да сложи електрическа атака. Да, аз имам електрическа атака. Знам. О, Сил в момента... Току-що умря. Да, Сил няма, само той няма текстура. Той е ефективен също
Ето, гейпка. Ето аз му на текстурата, Баша, вижте го. колко Голям Ага. красавец. Чакайте за малко. Чезна. Стана, бе. Аз печеля, аз печеля. Кой Ай, печеле? Още е тук. Микрофоните. Искам да видя сега. Аре, само иди умре, иди умре. Ай, иди умре, ти каза мангал. Yeah! Апа, Останете само тъпия мът. Хора, в момента търся един покемон. Току-що Сарчи победи. И хора, Сарчи печели. Майка ти дай бани мой, бе. Преди малко трепах като едно, не. Мъртъв, И хора, Сарчи печели. И може би се върнем в... Не, моят клип приключва, тъй като сега аз трябва да се бия с Гъртес. и И да, аз и моя приключва. Да, очаквайте аз или Димо да качим другия клип. да, очаквайте, гледате моята втора битка. До скоро. И аз доскоро. И здравейте, зечета, това е рун 2. Той път ще се бият Hero Gamer. И още си е рунта едно му И да кажа. Сарчи. И Гъртес е на четвърто Първия и място. третия. За сега аз съм на последно място. По И си останеш на причини. последно. Може да видите клипа на Hero Gamer или на Феников, не съм сигурен на И кой. на Сарчо. Да, я Иначе и на тримата канала са в моето описание, тъй че ми пука. Да, ще видите от някой. Добре, и сега се бия също Сарчо. Или Теодор. Или XX Сарти. XX. XX. Що е ще XX, бе? И Теодор Сладурчето. Теодор с Майка XX. Не пука, не дей вика на майка. Кайте се, бе! Дей вика на майка му ще изяде. Аре, почва, айде, отидете си на място, Мри, почва. мри. Аз съм си на мястото. Воден, И аз съм си на място. не си на Кой място. сложи келю? Ай, почваш ли? Ай, на мен е. Аре, one, two, сега, 3, 4, 5, 6, 7. Стига, хора! стига бе, стига се лга, бе, аре. Едно, две, Пет. къде пето е? 35. бе! Хайде, бе. Ти всяко целя. Уи. Чакай да си напускам сега моите изверзи тук. Ще да кажеш пусна моя изрък. Сега хора, ако Сарчо си смени покемена, Да, мъртъв. Ей. Аре, покемон пуснахте ли? Битка водите ли? Какво правите? Ето, тук са бият. Ето ги. Да, значи мога да пусна моите покемони. О? Цък, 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 цък. Ето ви. Допускаме ли моите? Това са най-великите покемони на света. хора, чакайте една секунда. Има бъг при мене. Пиши ми, че не мога да смена покемона. Нищо Да, няма, айди. това не е бък. Това си ти някакви... Ти отдеми на време става нещо, не може да... Уи, той спава Чак, някакъв чак, изрод. Пъв. Ей, сега ще ви това. Изрод. Ай, снимай ти как моята мухоловка губи от Charizard. Да, Да, ти губиш. по-точно как ще си смениш мухоловката? Пам. Бе, аз за една Мри, битка мри, ти мри, смени мри. 20 покемона. Чай да какви покемени има още. И ме го уби. Да, него знаеш каква му е тактиката. Като си пуснеш покемон, който ще го уби, сменя с покемона, убива ти го и пак се пуска оня. И ти няма после с кого го убиш и... Ти не е забранено. Да, аз не мога да сменям покемоните. Сега каква ти е тактиката просто. Пика. Ганото. Пика. То спокойно кашкаш. Райчо, това е Райчо, не е Пикачу. Райчо. Арканайн пълнуша на. Убирай. Виждате мечката на Hero Gamer? Това не е И мекса. Помните Мене са. ми прилича на лъв, ама нищо. Виждате Райчо на Сарчи. И Райчо Виждате какъв е печката. смешен. Мали. Хайде. И хора, виждате, че Чарчо му победи. Ще Какво? му сменя покемона, бе! Току-що Райчо гъкна, май. Да, гъкнам, аз не мога да сменя покемона. Хора, Камен е за- също въздушен. и двата са камени, обаче му просто ми е въздушен. Да. Това е и Да, и въздушен тя и ли камен. ти е разликата. В момента не усещам какво става. Аз усещам. Харесвам ти покемона. О, току-що пусна хипно. И това Хипно ще ще... умре. Хипно умира. Пак. Знам. Ай, мъртъв е хипно. Колко покемон имаш още, бе? 2. Ето с огнения. Огненото кученце. Това е пони. Да, с огнено кученце. Стига, бе! Мъртъв е. Нали си бил на първо място и сега ще си на последно. Как на последно е къл? Ми, не знаем.
Сега не знам дали ще го убие. Защо нищо не го Виждате Феников е наранява, АФК. бе? На 12 кръв е. А то нали ти го убих, бе? Не го убие, бе. Не го уби, остави го. Ама... Оу, ес. Ми добре, уеске сега. О, фак! Фак! Хидропомпа. И не го оцелих с хидропомпа, ли? Хидропомп. Оу! О, critical hit. Critical hit, де. И тук току-що Хирогима спечели и Браво, той Хиро стана на Геймър, първо място. честито! И Значи- възвърнах се, хора! Върна се от гроба и това ще бъде за този Кой ме клип. замерна с покемони? Не мисля, че ще има рон 3, не знам. А, Айде, нещо чао. също